Уважаеми господа офицери, сержанти и войници, днес поставяме началото на новата учебна 2016 година. Пред нея предстои подготовка за овладяване на оръжието и бойната техника, за доизграждането на навици и умения у военнослужещия, за да бъде гъвкав и устойчив на динамично променящата се среда за сигурност. Зад гърбовете ни е една успешна година, където доразвихме личните и воинските си качества. Проявихме достоинство и решимост и запазихме и издигнахме авторитета на военно формирование 26400, като доказахме, че достойно се изпълнява воинския дълг и свещената за нас военна клетва. Благодарение на положения упорит труд в учебните кабинети, стрелбищата и полигоните, вие калявахте волята, мъжеството и всеотдайността си, водещи към постигане на добри и отлични резултати по бойната подготовка. Постигнатите ни успехи ни задължават и през новата учебна година да не отстъпваме от постигнатото, да се доразвиваме, усъвършенстваме, да не щадим сили и усърдие, да работим неуморно и по трите мисии на българската армия: отбрана на територията и суверенитета на Република България, подкрепа на международния мир и сигурност и принос към националната сигурност в мирно време.